сега в Без калории е време за гости. Казвам здравейте на Адриана Андреева. А, всъщност, вие сте един от организаторите на формата Мелба на живо която ще се проведе на 25 юни и ще представи много интересни, иновативни български дизайнери с модерни проекти. Първо да ми кажете от кога се занимавате с това събитие и какво ще представлявате тази година? Здравейте и на мен ми е много приятно да съм ваш гост. Занимаваме се с моята партньорка Бояна Гюрова от много години с темата дизайн. А конкретно с Мелба от края на 2017 година, когато лансирахме онлайн архив за български дизайн, той е двоязичен и лека по лека решихме, че това, което се случва онлайн, е хубаво да го пренесем и в живи срещи с местни герои на дизайна. И така стартирахме с самата серия от събития и също така успяхме да лансираме и международен фестивал, пак под същото име Мелба, веднъж годишно. И това, което отличава формата, е, че ние се опитваме да ä, направим дизайна по-близък до ежедневието ни, като показваме силни, стойностни. Uh, напредничеви идеи, свързани с uh, приложението на, на дизайна в нашия живот. От мода, през продуктов дизайн, интериорен дизайн, Uh, иновации, свързани с нови технологии. Uh, все теми, които uh, ежедневно срещаме по пътя си, но не се замисляме кой стои за тях или uh, как се случват. Mm -hmm. Много интересно звучи. А ще има ли някаква разлика във формата, тъй като все пак в момента сме uh, нали, все още по-внимателни заради Епидемичната обстановка. Да, ще има, ще има разлика. Всъщност, още мартенското ни издание не успяхме да го осъществим на живо. За първи път се впуснахме в а, това дигитално приключение. И следвайки тенденции на други големи а, събития и формати, а, реализирахме лекциите онлайн с онлайн презентации на живо. През популярна платформа. И за това издание решихме пък, че би било много удачно да се възползваме от тази ситуация и да представим дизайнери, които са извън България. И които много трудно бихме могли да поканим логистично, да организираме, финансово да, да докараме тук в България в един и същи ден, един и същи част. И за това се обърнахме към професионалисти, които са изключителни в своята сфера, пак идват от различни теми на дизайна и, и са наистина много добре разпознати в а, своята сфера, не само тук, но и а, в световен мащаб. Uh -huh. А може ли да споменете някои от така на интересните проекти според вас, които... Да, първо ще представя тримата ни гост лектори. А, това са Нинела Иванова и Стиляна Минковска, които работят и живеят в а, Великобритания. А, Нинела а, ще се включи на живо от Лондон. Тя завежда катедра за иновации в а, Royal College of Art, в Кралската академия за изкуства. Тя е изключително иновативна в подходите си да ам, преосмисля материали, които са добре познати. Например, ам, стана много известна покрай един проект, в който тя а, свързва гъби с ам, а, отпадъци от дървесина. Ага. И така се получава да нов тип материал за мебели. А, тя го прави в а, колаборация с а, продуктов дизайнер, нейн колега. А, и е наистина много интересен изобщо подхода да се използват само естествени материали, които са щадящи за природата и цяло добри и за нашата среда, в която ги ползваме и след това те могат да се разградят без никакъв остатък. А, тя дълбая в а, много иновативни теми, включително Ъм, дизайн, мислене, мода и материи, които влияят на нашата психика и на движението ни. Mm -hmm. Тя самата ще ви разкаже повече. Когато се включи и наживо в а, Мелба. А другият ни дизайнер, който е от Великобритания, е Стиляна Минковска. А, също едно изключително младо име от света на дизайна и сме много щастливи, че се съгласи да, да се включи в това издание. А, Стиляна пък ам, е архитект и продуктов дизайнер. Тя е също възпитаник на Royal College of Art в Лондон и също така резидент на Дизайн Museum Лондон миналата година. По време на тази резиденция тя а, изследва методите за раждане, средата, която ни заобикаля, когато, а, сме, когато раждаме и възоснова на свой личен опит решава да а, направи мебели, които са съвсем различни от това, което съществува към момента, mm -hmm. като материалите са съобразени с това, което е подходящо за, за подобно събитие, и също така те са а, свързани с емоциите на една родилка, как да я подкрепят, как да се чувства по-добре обгрижена, по-сигурна в това, което и се случва. А, и да има едно по-щастливо и Добре преминало раждане от това, което по принцип се случва в една дирижирана болнична среда, така да се каже. Да. Много е интересно. Да, наистина. И ден преди да участва в нашето събитие, тя е поканена да участва в ам, едно друго много голямо събитие Дизайн фестивал на, на Дизин медията, което също е. Uh, може би най-голямата медия за дизайн в света, да. което е изключителна чест за нея и за нас също. Да, да. Наистина много интересни проекти в бъдещето, <съква> които гледат. Uh, нашите слушатели, които сега се заинтригуваха, всъщност по какъв начин могат да присъстват? Могат да присъстват uh, като uh, посетят сайта ни melba.bg. Там... Uh, Имаме обявление за събитието, регистрацията е напълно безплатна в Eventbrite и също така сме подготвили и много приятна изненада от ново от български тандем дизайнери, която всеки регистрирал се ще получи по почтата. Mm -hmm. Всичко ще бъде онлайн. Да. А, и също така много бих искала да добавя и за третият ни лектор, yeah. Елия Нетков, който се включва от а, Майорка. Елия Нетков е с много богат опит, вече Утвърдено име в света на дизайна. Той е и архитект, интериорен дизайнер, а, много обича да прекусява дисциплините и е човек с много финна естетика. А, той заминава за Майорка през 2018 година с, с своята партньорка и там всъщност прооткрива освен дивата природа и красотата на острова, така и Визуалната култура на самото място с занечиите, които а, обитават острова, и заедно започва да прави така наречените етични, бавно изработени кожени чанти с местни майстори. И това на нас ни се стори много удачно в а, сегашната ситуация, когато хората имат малко повече време да. Погледнат около себе си какво се случва, да се възползват от средата, която е около тях, а, като пример за това как може да излезе нещо красиво и а, стойностно от а, тези премеждия. Много интересно, наистина. Желая ви успешно провеждане и също така, дано скоро да не се налагате онлайн, ами отново да си. Е и ние се надяваме на, на това. <laughs> Много са хубави тези срещи, когато. И виждаш реакцията на публиката е изключително зареждащо.